Едерсова. Абсолютно странно име, интересно. Ралица Едерсова. Харесва ми Тодор като мъж. Мъжкар. Точно това е определението. За мен важното е да си живее живот интересно, да се наслаждавам на момента и да уважавам стойностните хора. Обичам да се наслаждавам на живота. И веднъж живеем. Утре ще стане нещо, ще падне самолет върху мен и аз, ако не съм си хапнала вечерта, какво правим? Преди си изнервях на тестоградните ми познати, които като коне с капаци. Казва ли са ми тази история за коне с капаци? Имам една приятелка, която дълги години смяташе, че кон с капаци е конска паци. Като конска муха, ама някаква вид паци. Да. И тя беше твърдо убедена, че конска паци е конска паци. Да, като... Ще кажа истински случай. Не бе, това е наистина. Не, като запис на заповед, не знаеш колко хора запис на заповед, да. Едно време на мен ми викаха Иванчо Рапа. Иванчо Рапа. Обаче след това се чудеха дали не съм Иван Чорапа. Ама има такива истории. Още на така знаех, да се върна. Ако съм на 29 години и нямам бебе, един човек ще ми направи бебе с хубав ген, много съм си го харесала, умен, с хубави очи, хубаво тяло, ще ми направи бебенце и ще си го гледам. Точно ще го използвам за яка сперма. Все пак ние си избираме мъжете точно по това. Не ги гледаме колко пари имат, а дали са умни, съзнателни, отговорни и красиви. Да, и гена е точно. Толкова е, нали, някой лилипутче няма да стане все пак.